Включваме се от старта. Само да покажа пръчка за кал си взимам, парцалче. Нали? После да не кажете, че не съм ви предупредил. Две, едно. Дай, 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 дай! Колкото му първия? 3 минути. Не, ти искаш да ти пръсна водичка, това е това. Не го ресаваме нагоре. Съжалявам, Стара Загора, обаче ще се мирам днес. All in that. Алекс, е! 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 Е, чух. Върна се добре. Дали не ги удари дебеле, а? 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 Удари ги! Удари ги!